завършваме с един Twitter пост. Така. Ако са ти откраднали криптовалутите, защото си фишнат, с други думи, че са ти пратили линк до някакъв сайт, се казали криптото ти е at риск, сега ела тук в нашия сайт, трябва да си караш private key, и са ти откраднали криптото, те не са били откраднати, or stolen, хакнати или откраднати, нали тук в коментарите пише реално, че са ти откраднати, сега няма как да кажем, че не са ти откраднати, но идеята е следната, хората, бълъци, ще използвам думата, съжалявам, които се хващат на имейли, на SMS-и, на не знам си какво и не разбират най-важното правило в крипто. Така че сега ще го кажа най-важното правило в крипто. Никога не си пишете private key в никой сайт. 12-те думи, 24-те думи или буквите и цифрите низа, никога не го пишете в сайт. Никога. Има шанс самата конекция да бъде хваната от някой, има шанс самия сайт да фишинг сайт, така нататък. И никоя услуга, никой сайт никога не ти казва дай ни сега, регална услуга, и ни казва дай ни сега твоя private key. Това е абсурдно. Никога. Единствено ги вкарате в Ethereum wallet или ги вкарате в Ledger device и така нататък, неща, които са офлайн и се сещам, ако случайно сте гледали клипа ми, откъде да купя и как да сторам биткоин, отивате в канала и там плейлист биткоин за начинаещи или просто да разглеждате в видеята, но въпросът е, че имам видео, което е точно на тема как да закупя биткоин и после как да го държа правилно. Ако цената на биткоин стигне $500 000 и нагоре, няма никакво значение дали сте си купили единия биткоин на цена $18 000, $20 000 или $25 000. Просто няма никакво значение. Ако купиш на $25 000, ще направиш $475 000 печалба. Ако купиш на $20 000 и цената ти е $500 000, ще направиш $480 000 печалба. Тук ще направиш $683 000 печалба. Така че няма никакво значение къде купиш. Просто който вижда бъдеще в биткоин, купи биткоин, за да не съжаляваш, когато цената е $500 000, че няма да можеш да продадеш. Сега естествено не всеки има $20 000, $17 000, $25 000. Тук вече ще говорим примерно за 0,1 биткоина или 0,01 биткоина, които на цена $500 000, 0,1 биткоина, който в момента са $1700, ще бъдат $50 000. И в коментарите пише, че когато цената на биткоин беше $300, аз чаках да падне на 200. Все още чакам. И топ коментара any day now. Ей сега, пич, ей сега. Чакай само секунда, той да му дам един award. Да. И така, да, горкия пич. Все още се чака от $300 да падне на $200. Да, въпросът е следния. В момента съм на $19 000. Замислете се, чакате ли цената да стане $12 000? Чакате ли, за да купите? Ако чакате, има голям шанс да изтървете влака и после като сме на $500 000, все още чакате да стане на $12 000. Красота беше